Здравейте, приятели! Днес ще ви представя една пушка на една фирма, която, да си призная, до сега малко неглижирах. Определено грешката си е моя. Значи, правят много добри пушки, но до сегашните им модели някакси не ми легнаха на сърцето. Значи, имаха две основни неща, които не ми харесваха. Първото беше, че са относително слаби за условията в България, където, както знаете, няма никакви ограничения. И второто нещо, което никак не ми харесваше, беше това, че пълнителите събираха много къси проектили. Т.е. не можеха да събират по-дълги. Примерно в 6.35 калибър не можеха да събират 41 грей на проектили, което, как да кажа, не беше много добре. И затова тази пролет, когато отидох в Германия и се срещнах с момчетата от Air Max, те ми показаха новия модел на Krait MK2, където абсолютно всички тези неща, които ми харесваха, са отстранени. И така, днес ще ви представя Air Max Krait MK2. Това в случаят е най-дългата версия, защото се произвежда в три дължини, къса, средна и дълга. Това е Krait X HP. HP означава High Power. Значи, по характеристики на High Power му дава до около 145 джаула, но се оказа, че не е точно така. Ще видим с малко как се държи пушката. Няколко думи за самата пушка. И така, ето го, Krait MK2. Стандартно идва с 700 кубикова бутилка. Говорим за дългата версия, която естествено аз замених веднага с 800. Цевта е 70 см, чезет производство. Без шок, стреля много добре с лъгове. Значи, това, което е интересното, тук имаме регулатор, който може да бъде настроен от тук. Като хубавото е, че може да бъде настроен и в двете посоки, т.е. и да увеличаваме и да намаляваме налягането. 110 кубика пленум. Това е колелце за пружината на ударника. Като в случая ударника е доста интересен, тъй като има така наречената анти-баунс система. Т.е. не позволява да прави няколко удара върху бойния клапан, което съответно подобрява точността и доста намаля разхода на въздух. Набузникът е гумиран, може да бъде регулиран нагоре-надолу, напред-назад, както и самия приклад също може да бъде регулиран. Общо дължина на пушката с сгънат 3 см приклад е 96, мисля, че беше 96 см. Шината тук, която съм сложил, по принцип е екстра. Идва стандартно с малка Picatinny шина, докато това е Arca Swiss с M-Lock. Сложил съм на UTG Recon 360 двунога за M-Lock. Лоста за зареждане естествено може да бъде от лявата и от дясната страна, сменя се много лесно. Имаме 20 моя Picatinny шина за оптика и допълнително от двете страни две Picatinny шини малки за допълнителни аксесуари. И така, значи това общо взето е с няколко думи за самата пушка. Пълнителя. Значи пълнителя е достатъчно широк да събира доста големи слъгове, доста дълги. В случая използвам ELR слъговете на Azan 61,3 грейна, които влизат идеално. И остава още част милиметъра. Така, в 6.35 пълнителя събира 12 проектила. И така, говорихме достатъчно, да постреляме мънишко. Сложил съм мишена на 100 метра точно. Оптика Part NV08 S53. И така, започваме.
Естествено времето е променило, при малко духаше вятър, в момента понамаля. Но пък да видим какво ще направим. И така, разстоянието е кръгло 100 метра. Опа! Все пак да пуснем и запис. И така, пускаме запис. Измерваме разстоянието 100 метра. Първият изстрел е 284 метра в секунда с 61,3 грейновите слъгове на ЗАН и мощността е 160,6 джаула. Малко повече от тези, които са указани в документацията. 145. Регулаторът е нагласен на около 190 бара. Втори изстрел 285 метра в секунда, 160,9 джаула. Трети изстрел 283 метра в секунда, 159 джаула. Въздух има още, въпреки че преди да започна стрелбата направих 3 пълнителя по 12 проектила. Така че пушката харчи малко въздух, въпреки че все пак съм сложил и по-голяма бутилка с 100 кубика. – 284 метра в секунда, 160,2 джаула. – 284, 160,8 джаула. 5 изстрела са направени. – 283 метра в секунда, 158,9 джаула. – 282 метра в секунда, 158 джаула. – 284, 160,1 джаула. – 283 метра в секунда, 159,2 джаула. Това беше девети изстрел, остават ни още 3. Това е последният. И естествено въздуха почна да пада. Така, 282 метра в секунда е последният. Но това са 4 пълнителя. 4 пълнителя, налягането е около 200 бара. Регулатора си е около 190. И така, ето какво виждаме. Приближим малко, така че да не пречи слънцето. Средно 283 метра в секунда, най-ниска 284, най-висока 284,6. Предполагам, че се виждат добре. И така, мишената, както виждате, 100 метра точно. Да отидем да я видим отблизо. Така, значи виждаме
Времето пак е малко особено, вятър ту има, ту няма. В принцип не би трябвало да влияе чак толкова много. Така. Значи това е мишената на 100 метра. Като държа да подчертая следното нещо. Това са първите слогове, с които пробвам и с първата настройка, която направих. Тоест в момента, в който взех пушката, дигнах регулатор на 190 бара. Видях, че стреля с 284 метра в секунда някъде и започнах да стрелям. Значи, може би, ако си поиграе човек с пушката, да намери, както се казва, златната среда, което при тази пушка е доста лесно, защото, както казах, регулатора може да го огласите и нагоре и надолу налягането, без да изпускате въздуха. Може да се постигнат доста по-добри резултати. Все пак около 3 пръста. Мисля, че постижението си е добре, като за първа стрелба. Живот и здраве, надявам се с тази пушка да има още стрелби, които да ви покажа. И така, деня завършва. Слънцето залязва. Има още мъничко. Това е от мен за днес. Живот и здраве, ще се видим отново.